Вие сте от IT индустрията. Сблъсквате се с думата иновации всеки ден, но какво е това и как се управлява? Предприемачеството ви привлича, но за него не са достатъчни само добра идея и 1 милион. Думата печалба ви харесва. Но пътят към нея минава през управлението на финансите. Смятате, че теорията е всичко? Но, за да се прилага, трябва и практика по реални казуси. Ако смятате, че някой от тези въпроси ви е познат, заповядайте на 18 септември от 11 до 12:30 часа в сградата на Унибит 2 на булевард Шипченски проход 69А, зала номер 5. Унибит ви кани на ден на отворените врати. За обновената си магистърска програма Технологично предприемачество и иновации в информационните технологии, където координаторите ще отговарят и на други въпроси. Заповядайте!